Вече всички смятат в евро. Лесно е. Какво става? 25,57 и 10,23, колко прави? 35,80 плюс 10,23, 10,23, 10,23, 10,23, 10,23, 10,23, 10,23, 10,23, 81, 84, като добавим на 35,80 прави 117, 64 и още 5,11, 122, 75 и още 2,26 прави цялото 125,01. Бабакът, нали ме следиш? Да не те излъжа нещо? Да. Благодаря. След това продължаваме с монетите 1,02 и 126,03 цялото и още 0,51, 0,51, 0,51, което е 3 по 0,51, 0,53, 127,56 и имаме още 0,26, 0,26, 0,26, 0,78, 128, 34, 0,51, 0,51, 0,51, 130, 89 с 0,10, 131, 89 и 0,010, 0,010, 0,010 и още 0,51, 0,51 прави цялото 132,02 и като, понеже имаме 12 пак токи 19 монети, вадим 0,47 цента и получаваме колко? 131 и 55.